Ако някога сте чакали с часове на летището или сте имали проблем с авиокомпанията, то това ви засяга пряко. Европейския парламент подкрепи нови правила, които могат сериозно да променят правата на пътниците при закъснели или отменени полети. Една от най-важните теми е запазването на обезщетението при закъснение на полет над 3 часа. Това означава, че когато полетът ви обърка целия ден, авиокомпанията няма просто да приключи с едно "съжаляваме". Промените целят процедурите да станат по-ясни, по-бързи и по-лесни за пътниците. Става дума за повече права при закъснели полети, отменени полети, пуснати връзки и дълго чакане на летището. Авиокомпаниите ще трябва да дават по-ясна информация, какво се случва, какви са правата на пътниците и как може да се поиска обезщетение. Обсъжда се и повече прозрачност при цените на билетите, допълнителни такси и условията за багаж. Сред важните теми е и правото на малък личен багаж на борда, за да не се окаже, че най-ниската цена на билета всъщност не включва нищо. И едно много важно уточнение. Тези промени не означават, че всички нови правила влизат в действие от днес. Позицията на Европейския парламент е част от законодателния процес и предстоят преговори с държавните членки. Но посоката е ясна. Пътниците трябва да имат повече защита, по-малко скрити такси и по-лесен достъп до обезщетение, когато полетът не мине по план. Ако летиш често със самолет, запази това видео, изпрати го на приятел и не забравяй да последваш профила на GPS България за още интересни, ама май най-вече полезни видеа.